Здравейте! След като ви представихме бежичните мишки и слушалки на Rapool, остана последното видео от кратката ни поредица, посветена на аксесуарите на Rapool. Днес ще ви запознаем с две бежични клавиатури, които могат да бъдат използвани с стандартни компютри, смартфони или таблети. Първият модел е H6300, като се предлага в бял или черен цвят и разчита на Bluetooth технологията за бежична връзка. Клавиатурата е компактна и с кирилизирани клавиши. На най-горния ред са разположени клавишите от F1 до F12, които изпълняват и различни мултимедийни функции. Погледната отстрани, клавиатурата е тънка, като разполага с стабилна метална основа, а под нея се намира батерията, бутони за включване и изключване, за свързване, както и LED индикатори за състояние на връзката и батерията. Клавиатурата е добре изработена и работата с нея е удобна, но е нужно малко време за да се свикне заради по-малките й размери. Както вече споменахме, H6300 използва Bluetooth технология, като благодарение на това е възможно употребата с различни смартфони и таблети. Ние направихме нашите тестове с Sony Xperia S, като с стрелките и Escape успяхме да навигираме и с Android, както и да използваме клавишите от най-горния ред, за да пускаме търсачката, да сменяме песни, да намаляваме и увеличаваме нивото на звука, дори да заключим смартфона. За пълното зареждане на вградената литиево-ионна батерия са нужни 2 часа, които ще са достатъчни за до 1 месец работа след това. Максималният обхват на сигнала е 10 метра, гаранцията е 24 месеца, а цената можете да проверите на сайта ни laptop.bg. Следващият модел носи името E2700, като на вид е идентичен с предишния, но разполага и с тъчпад като на лаптоп. Въпреки малките си размери, работата с него е удобна и се поддържат жестове с 2 пръста, но не и с 3, което е важно за Mac потребителите. Разлика има и в използваната технология за бежична връзка. E2700 не разчита на Bluetooth, а на USB преемник, който прави използването на клавиатурата ограничено до устройства с свободен пълноразмерен USB порт. Отново е налична основа от неръждаема стомана, а под нея се намират две стандартни батерии от 2,5, които се използват за захранване на клавиатурата. В долната част се намира бутона за включване и изключване, както и специално отделение за съхранение на USB приемника при пренасене на клавиатурата. Максималният обхват отново е 10 метра, а гаранцията е 24 месеца, като клавиатурата може да бъде поръчана от сайта ни laptop.bg. С това видео завършваме представянето на бежичните продукти на Rapool, но да не мислите, че ще спрем до тук. Веднага се заеме с аудиоаксесуарите на Divoom, които можете да разгледате в нашите сайтове laptop.bg и tablet.bg.